след най-тъпото колело. Гледай колко е тъпо. Не струва, да. Това ще го правя, ще го кача в YouTube. Даже не струва нищо. Я па виж толкова. Виж колко този то. Виж му тъпия гъс. Говорим за кучета. Бабичката му. Виж това мачка колкото. Дръбанко. Апелче. Бам. Тем. Я да видя какво снимате, да е, моля ви. Не може. Най-готино колело. Абе, нема ви издам. Най-готино колело в тъпите щати. Какво в тъпите? Ау, щати! Айде да ядеме джанки, искате ли? Айде. Искате ли да ядете? Сега все едно... Да ядеме джанки. Айде. Боли маку. Вкусно. Аз стига вау, бе. Това е във Враца, Метковец. Влади? Ние сме Ние сме във Враца, Метковец и Образцов. И сме в Образцов дом. Ние сме Рубо. И ще мъкне. Я напиши. Какво? Снимай си чантата. Не съм бе, то лъже. И плюс. Аз стига беше, ма нема така за да. Айде. Донеси едно парче торта и ще ядеме. Да, не тебе! Едно парче торта. Това най-то човек в Скрити също. Да ми види пагазо тогава. Най-то колело, най-готино колело. Ей, баба,